Мазето от Лампорекио се престорва на глухоням. Става градинар в една женска обител и всички монахини се надпреварват да спят с него. Прелестни дами! Твърде голям е броят на неразсъдливите мъже и жени, които са напълно убедени, че щом някоя девойка сложи бяло покривало на главата си, а върху тялото си навлече черно расо, престава да бъде жена и да изпитва присъщите на жените желание, сякаш като стара монахиня се превръща в камък. А когато същите хора чуят случайно нещо, което да противоречи на тия техни разбирания, се възмущават така, сякаш е извършен Бог знае какъв грях против природата. Но те постъпват така, без да мислят и забравят, че самите те се чувстват неудовлетворени, макар че разполагат с пълната свобода да вършат каквото си искат. Забравят и колко е голямо влиянието на безделието и самотата. Мнозина са и тия, дето са напълно убедени, че мутиката и лопатата, лошата храна и незгодите лишават селените от всякакви похотливи желания и притъпяват техния ум и схватливост. С малката новела, която ще ви разкажа по волята на кралицата, без да прекрачвам определените от нея граници, искам да ви обясня колко много се заблуждават всички, които разсъщават така. И Исташия край имало, пък и все още съществува, един женски манастир, прочут със своята святост. Но, за да не накърня с нещо славата му, аз няма да спомена името му. И така, не много отдавна, същия този манастир останали не повече от 8 монахини, заедно с абатисата. И всичките били млади. Имало там и някакъв добър човечец, дето се грижил за прекрасната им градина. Но понеже бил недоволен от парите, които му давали, той след като си уредил сметките си корома на манастира, напуснал и се прибрал в родното си село Лампорекио. Там го посрещнали най-дружески. Сред посрещачите се намирал и някакъв млад селянин, здрав, силен и красив, колкото може да бъде един селянин. На име Мазето, който го запитал къде се е губил толкова време. Добрият човечец, който се казвал Нуто, му обяснил. После Мазето поискал да узнае какво е работил в манастира. Нуто отвърнал. Грижих се за тяхната голяма и хубава градина. Освен това от време на време ходех в гората за дърва, носех вода, върших и други дребни услуги. Но монахините ми плащаха толкова малко, че да ми стигаше за обуща. Пък и всички те са млади и са едни такива, сякаш дяволът се е вселил и в тях. С нищо не можеш да им угодиш. Слушаше се, като копае градината, някой да ми каже, служи това тука, друга не онова, а това. Трета пък ми избъкваше мутиката от ръката и викаше, не така. Зато толкова ми дотягаха, че оставях и работа, и всичко, и издисах. Затова било за едно, било заради друго, реших да не оставам повече там и се прибрах. Като си тръгнах, икономът ме помоли, ако намеря някой коден за тая работа, да му го пратя. И аз му обещах. Но дано Бог му даде толкова здраве, колкото аз ще се погрижа да му намеря и да му пратя някого. Докато слушал разказа на Нуто, у Мазето възникнало такова силно желание да попадне при монахините, че едва се сдържал на едно място, тъй като от думите на Нуто му станало ясно, че ще успее да постигне каквото искал. Докато съобразил, че ако сподели намеренията си с Нуто, нищо няма да излезе, той му казал, добре направи, че се прибра. Мъжка работа ли е това да стоиш при жени? По-добре с дяволите, отколкото с тях. От 7 пъти, 6 пъти те сами не знаят какво искат. Но, веднага след този разговор, Мазето почна да обмисля какво да направи, за да се промъкне при монахините.
Той знаел, че ще се справи с задълженията, за които му говори оното. Не се и съмнявал, че ако откажат да го приемат, няма да е заради това, но се боял, че няма да го приема заради друго. Бил твърде млад и хубав. Дълго мислил и премислил, най-сетне измислил. Мястото е доста далеч от тук, рекал си той. И никой не ме познава. Ако се престоря на глухоням, сигурно ще ме вземат на работа. Речено сторено. Нарамил се кирата, облякал се като бедняк и без да обади някому къде отива, тръгнал за манастир. Като стигнал там, влязъл в двора, срещнал случайно иконома и му показал със знаци, както правят глухонемите, че го моли да му даде нещо за ядене. А ако трябва, той ще му нацепи дърва. Икономът го нахранил на драго сърце и после го повел към някакви пънове, които Нуто не бил успял да разцепи. Но мъзето бил много як и ги нацепил всичките за съвсем кратко време. Икономът трябвало да отиде в кората. Дал му знак да тръгне с него, а като стигнали, заповядал му да насече дърва. После докарал пред него магарето и му показал със знаци да закара дървата от дома. Мазето свършил всичко с такова старание, че икономът го задържал няколко дни, за да му свърши някои работи, които били необходими. Един ден аматистът забелязал мазето и запитал иконома, кой е този човек. Той отвърнал. Мадона, това е някакъв глухоням бедняк. Дойде преди няколко дни да проси. Аз му дадох това и го накарах да свърши много работи, дето трябваше да се свършат. Ако той знае да гледа градина и пожелая да остане, мисля, че няма да сбъркаме. Ще бъде добър слуга, а тъкво такъв ни трябва. Толкова е силен, че може да го използваме за каквото се наложи, пък и няма защо да се боите, че ще се не да закача нашите девици. Аматистът отвърнала. Прав си. Гледай да разбереш какво може да върши и се постарай да го задържиш. Дай му някой друг чифт обувки, някой стара дреха, прикоткай го, поумилквай му се и го нахрани добре. Икономът обещал. А мазето, който бил наблизо и се преструвал, че мете двора, чул всичко, каквото си говорили те, и си рекал весело. Ако ме приемете при вас, така ще ви работя градината, че ще има да ме помните. След като установил, че мазето наистина умее да работи, и то отлично, икономът го запитал със знаци, искали да остане при тях. А мазето му отвърнал също със знаци, че е готов да върши каквото му заповядат. Тогава икономът го приел на работа, наредил му да гледа градината, показал му какво трябва да прави и го оставил, защото трябва да излезе по други манастирски работи. Мазето започнал да работи всеки ден. Монахините почнали да идват при него и да му се подиграват, както людите често постъпват с глухонемите. Говорили му най-неприличните думи на този свят и били убедени, че той няма да ги чуе. А аматистът, предполагайки, че като е без език, той няма и опашка. Не се безпокояла кой знае колко от тая работа и не вземала почти никакви мерки. Случило се така, че един ден, когато той се изморил от работа и легнал да си почине, в градината излезли две млади монахини. Приближили се до мястото, където той лежал и се преструвал на заспал и почнали да го оглеждат. По едно време едната, очевидно по-смело от другата, казала: ако бях убедена, че мога да ти се доверя, бих споделила с теб една мисъл, която ми идвала неведнъж на ума и която, кой знае, би могла и за тебе да бъде от полза. Другата отвърнала: говори, не се безпокой, никому нищо няма да кажа. Тогава по-смелата рекла: не знам, мислила ли си някога колко строго ни държа тук, че не смее да проникне нито един мъж, освен стария ни економ, той е глухоням. Аз често съм слушал от жените, дето идват при нас, че всички други наслади на този свят са нищо в сравнение с това, когато жената си има работа с мъж. Затова няколко пъти се замислях, ако не може с друг, да опитам поне с той глухоням дали наистина е така. По-подходящо от него за тая работа няма в целия свят, защото дори да поиска, не би могъл никому нищо да каже.
Не виждаш какъв е глупак. Бърдата му подранила, а умът му закъснял. Искам да чуя какво мислиш ти по тая работа. Другата възкликнала. Коркомши! Какво си седнал да ми говориш? Нима забрави, че ние сме дали обет Богу да пазим нашата девственост. Хайде, хайде, отвърнала първата. Колко неща му обещават всеки ден и после не ги изпълняват. Що сме му обещали нашата девственост, все ще се намери някое да изпълни обета. А другата й рекла. Ами ако забременееш, какво ще правиш? На което първата отвърнала. Ти почваш да мислиш за бедата, преди да те сполетя. Случи се такова нещо, тогава ще му мисля. Ще се намерят и хиляди начини, та никой никога да не узнае, освен ако ние сами не се разприказваме. Като чула това, другата, у която въздигнала още по-силно желание да изпита, що за животно е мъжът, рекла. Добре де, какво да стори? Тогава първата казала. Слушай какво, сега трябва да е около 9 часа. А мисля, че всички сестри, освен нас, са легнали да спят. Ще проверим дали няма някой в градината и ако няма никой, ще направим следното. Ще хванем той човек за ръка и ще го отведем в колибата, където той се крие от дъжда. Едната ще влезе с него, другата ще пази отвън. Той е такъв глупак, че ще изпълни всичко, което поискаме от него. Мазето чу целият разговор и понеже бил готов да им се подчини, чакал само някой от тях да го хване за ръката. А те огледали добре навсякъде и се уверили, че от никъде не могат да ги видят. После монахинята, която първа повела този разговор, се приближила към мазето и го събудила. А той скочил веднага. Тя му се усмихнала, хванала го ласкаво за ръка и го повела към колибата, докато мазето се хилял най-глупаво. Ала щом влезли вътре, не я карал да чака много, ами свършил каквото тя искала. Монахинята постъпила честно и след като получила каквото търсила, отстъпила място на своята дружка, а мазето продължавайки да се прави на глупак, изпълнил и нейното желание. Преди да се приберат, и двете пожелали да опитат още няколко пъти какъв ездач е техният глухоня. А после често споделяли помежду си, че наистина, както разправили, тая работа била много приятна. Какво ти нещо повече? Затова, като избирали подходящо време, отивали да се забавляват с глухонение. Случило се обаче така, че една тяхна дружка ги видяла през прозорчето на килията си и разказала на още две монахини. Отначало те възнамерявали да отидат и да обадят за всичко на абатисата, но после размислили и споразумели се и също почнали да използват силите на мазето. По различно време, и при различни случаи към тях се присъединили и останалите три монахини. Най-сетне абатисата, която още не била забелязала какво става, един ден излязла да се поразходи с градината, понеже жегата била голяма, и се натъкнала на мазето, който, въпреки че денем работил малко, много се изморявал от нощната езда. Той се бил излегнал и спял под сянката на бадемово дърво, целият разголен, защото вятърът бил повдигнал ризата и дрехата му. Щом го видяла и разбрала, че е сама, абатисата изпитала същото желание, както и нейните монахини. Събудила мазето и го отвела в килията си, където го държала няколко дни. Монахините тъгували твърде много за градинара, който не идвал да копае градината, а абатисата изпитала отново и отново същата сладост, за която преди била свикнала да кури другите. Най-сетне го пуснала да излезе от килията и го пратила в неговата. Но често го викала пак при себе си, като при това искала повече, отколкото и се полагало. Мазето обаче не бил в състояние да задоволява всички, затова решил, че ако продължава да се преструва на глухоням, може много да си навреди. Когато една нощ бил при абатисата, той си развържал езика и започнал да й говори. Мадона! Чувал съм да казват, че един петел стига на 10 кокошки, но че десетина мъже много трудно и много лошо могат да задоволят една жена. Аз съм принуден да обслужвам 9 и няма да издържа каквото и да стане. Нещо повече, поради това, което върших до сега, вече не съм в състояние да направя нещо. Затова или ми разрешете да си вървя с Божията благословия,
или намерете начин да ви помогнете. Като го чула, че проговорил, абатисата, която го смятала за глухоням, си глътнала езика, но успяла да промълви. Какво? Какво? Да, аз те мислех за глухоням. Мъзето отвърнал. Мадона, аз наистина бях глухоням, но не по рождение, а от една болест, която ми отне говора. За пръв път тая нощ усетих, че говорът ми се възвръща, заради което благодаря Богу от цялото си сърце. Жената повярвала и го запитала какво означава думите му, че той трябва да обслужва 9 жени. Мазето й разказал всичко, а абатисата разбрала, че и другите монахини не излезли по-разумни от нея. Но тъй като била все пак разсъдлива жена, не пуснала мазето, ами решила да си поговори с монахините и да уреди така работите, че мазето да не опозори манастира. Случило се, че точно по това време умрял техният иконом, а монахините, след като признали една на друга какво са вършили преди това, при всеобщо съгласие и със съгласието на мазето така уредили работата, та хората наоколо да повярват, че с помощта на техните молитви и на милостта на светията, на когато бил посветен манастира, отдавна онемелият мазето си е възвърнал говора. После назначили мазето за иконом и така разхвърли работата му, та да не се проворява. Макар, че мазето произвел много монашчета, цялата работа се вършила толкова скрито, че се узнало едва след смъртта на абатисата, когато той бил устарял и искал да се прибере от дома си, вече като богат, заможен човек. Щом това се разчуло, веднага му разрешили да се върне. Така мазето се прибрал от дома си, устарял, забогатял и глава на семейство, без да трябва да храни децата си, нито да харчи по тях, защото благодарение на своята съобразителност успял добре да използва младостта си. Върнал се богат там, откъдето потеглил с секира на рамо и разправил, че Христос помага така всекиму, който му сложи рога на шапката.